Здравейте, аз съм Киро Скалата, вие гледате предаването Фитнес Мания. А тъй като тази седмица нашата гостенка в предаването Фитнес Мания е също толкова нестандартна, колкото и мене, даже мисля, че е повече. Тя се казва Папи или Елия, това е артистичното ѝ име. Шефка на лесбийките в България. Тя поддържа един сайт за лесбийки и самата тя е с такава китка. Но към жените. Вчера изпратих един СМС, този преди няколко дена за Христос Воскресе. Тя каза: брато, аз съм будистка, как си пич? Така че гледайте Папи, тя ще ви покаже как да тренирате здраво, въпреки че е доста нестандартна. Тя знае как да направи добро тяло и да демонстрира това за вас. Здравейте, аз съм Папи и днес ще бъда вашия виртуален треньор. Днес е понеделник и ще работим за гърди. Ще направим тренировка такава, както аз я правя. Аз тренирам и в аеробик залата, така че тя ще е в малко по-сбит вариант и няма да се представя на абсолютно всички упражнения, но мисля, че за дамите особено ще са особено ефикасни. Между другото, предаването е Фитнес Мания, телевизията е МСАТ, а аз, както казах, съм Елия и съм аеробик и фитнес инструктор на Reebok България. Надявам се нещата, които в движение ще ви покажа, да са ви полезни максимално и да ви дам някаква допълнителна информация, която да може да използвате в залата. Поставяме дъмбелите върху бедрата и бавничко, извивайки гърба, лягаме назад, за да не се контузим. Изнасяме горе ръцете, успоредни една на друга, след което бавно свиваме лактите и издишвайки, избутваме тежестта отново нагоре. Продължаваме така, правейки съответно първата серия, която обикновено е разгряваща и се прави с по-малка тежест. След това може да продължите със същата тежест, може да увеличите тежестта. Отново напомням дишането, което е много важно във фитнеса. Вдишваме долу, издишваме горе, докато избутваме дъмбелите. Стремиме се лактите да са близо до тялото, отпускаме максимално надолу и изправяме горе. След като приключим с тази тежест, аз правя обикновено 15 повторения в първата тежест. За дамите препоръчвам да работят с по-леки тежести и с повече повторения, с което оформят съответно мускулите и орелефяват тялото. След като приключим, бавничко отпускаме отново гирите напред и почиваме съответно. При нас почивките са по-манички, тъй като работим с по-малки тежести. Аз обикновено ги редувам с други упражнения, но в случая няма да се разпилявам. Следващото упражнение, което ще направя, се нарича флайс и специално на мен ми е едно от любимите. В случая правиме флайс с дъмбели от лег. Отново лягаме назад. Напомням отново, гърба е леко извит, за да не се контузим. Изтегляме горе ръцете, поемаме въздух. Отпускаме ръцете точно в страни, максимално в страни и назад лактите, докато усетим разтягане в областта на гърдите. След което, издишвайки, избутваме отново горе ръцете. В случая няма значение дали ще въртите ръцете, затова ви препоръчвам да останат стабилни, успоредно една на друга. Отново вдишваме и издишваме. И така продължаваме до края. Не бързайте с движението, правете го плавно, мислете върху него. И отново напомням едно много хубаво упражнение за оформяне на гърдите и за маса също. Дамите, предполагам, че много ще го харесат. И обикновено ефекта се усеща на другия ден, след като се събудите. Вдишваме и издишваме. И така отново правим около 12-15 повторения. Преминаваме на следващия уред, който се нарича пек-дек. Сядаме. След разтворени крака, настаняваме се удобно, гърба е плътно върху облегалката. Тук вариантите са два. Единият вариант е хващаме самите хватки. Поемаме въздух, издишваме и събираме пред гърдите, задържайки за около няколко секунди и отново отваряме в страни. Другия вариант е на хващане, който за дамите обикновено е по-удобен, е с лактите върху самите ръкохватки. Отново поемаме въздух и издишаме поне 15 на повторение и 3-4 серии на този уред, който, както казах, се нарича пек-дек. Концентрирани, разбира се. И с това приключваме тук.
Сега завършвам с кросовър, който се намира в другия ъгъл на залата. И накрая много искам да ви дам една серия лицеви опори, които аз лично много обичам и ги давам във всичките си групи и на всичките хора, с които тренирам. Заставаме в разкрачен стоеж, тялото леко наведено напред, ръцете разтворени в страни, леко свити колене, ако не ви е удобно. От тук поемаме въздух и докато издишваме, събираме долу ръцете и отново плавно разтваряме в страни. Не се засилвайте, не използвайте инерцията. Обикновено дамите си изкушават да го правят, когато тежестта е по-лекичка. Хубаво, отпускаме долу и разтваряме в страни. Това е четвъртото упражнение от нашата серия за гърди. И след което настройвайте се вече психически, защото правим една супер серия с лицеви опори. Ще ви дам няколко варианта на нея. Тук приключвам. Само да отпусна ръкохватките. Отново правим 3 или 4 серии по 12-15 повторения. Преди да премина към лицевите, искам да кажа, че те обикновено страшно затрудняват дамите. Не знае защо, може би защото имат по-слаби мускулни групи, а най-вероятно защото техниката им доста им куца. Както знаем, повечето от нещата са въпрос на техника. Първият най-лесен вариант е лицеви от стена. Заставаме леко наведени напред, тук обикновено правим грешки с таза, напред или назад, една хубава права линия с таза. Свиваме от лактите и изтегляме горе, само че малко по-близо трябва да мина. Издишваме долу. Вдишваме долу и издишваме горе, докато измутваме ръцете са покрай тялото. Това е много лесно упражнение, аз не мисля, че някой ще се затрудни с него. Ето това нещо се нарича степ, който обикновено се използва в аеробик залите. Може да ги правите и на земя. Първото упражнение, което ще ви дам е с разтворени, малко повече от ширината на раменете, ръце. Тук най-лесният вариант отново е от коляна опора. Свиваме лактите, отпускаме само горната част на тялото. Тези са много лесни. Давам ги като вариант за съвсем начинаещите дами, които се затрудняват наистина с лицевите опори. Следващия по трудност вариант е коленете на пода, тялото в една хубава права линия. Отново отпускаме долу гърдите към степа, издишваме и изправяме догоре. Плавно движение. Може да го правите за един такт, плавно. Може да се прави насечено, примерно спускайки за 2 такта долу и изправяйки за 2 такта или спускайки за 3 такта долу и изправяйки горе за един. И третия по трудност вариант е да оттегнем хубаво краката назад, с цялото тяло стегнато и отново отпускаме долу, вдишваме и издишваме горе. Още веднъж отпускаме долу и издишваме горе. Това беше за днес. Ще се спра по-подробно на лицевите и в някои от другите ни дни. Предаването е Фитнес Мания, телевизията е МСАТ, аз съм, както казах, Елия. Чао и до утре! Мисля, че сте видяли нещо от физиката на Папи. Една жена, която е опасна не само за мъжете, но и за жените. И ако искате да видите още по-интересни неща, гледайте Фитнес Мания всеки ден от 18:40 по МСАТ, защото в четвъртък тя ще бъде чисто гола, специално за вас, зрители на Фитнес Мафия. Аз бях Кирил Вълчев, гледайте ни всеки ден и на повторението. С такава драглива запалка да не ме